Христолюбци, ето вас и я пред нас, светозарната памет на преблажение наш отец Кирил. Новия апостол и учител на всички земи. Със своето благочестие и красота, той изгря на земята като слънце. Що осветява с божествените си лъчи цялата вселена? Божията премъдрост си съгради в сърцето му храм. А Дух Свети се спря на езика му като на херовим. Раздавайки непрестанно своите дарове според вярата, както е рекал и апостол Павел. Всеки му от нас ще даде благодат спрямо вярата му в Христа. Защото и Господ рече: който ме обича, и аз ще го възлюбя. Като му се явя и като създам в него обител, и ще ми бъде син, а аз ще му стана баща. Заради тази именно чест, нашия преблажен отец и учител остави цялата красота на този живот и богатство. И майка, и баща, и братя, и сестри. Още от младини беше чист като ангел. Странеше и избягваше от житейските съблазни. Прекарваше в псалмопения и песнопения и духовни поучения, следвайки само пътя, по който се възлиза на небесата. И затова Божията благодат се изля в неговите уста, както е рекал премъдрият Соломон. В устните си премъдро взе благоразумието, а закона и мисълта носи на езика си. И с тях затвори злохулните уста на еретиците. И с похвално слово за Кирил философ от свети Климент Охридски.